Ново сметище предстои да бъде изградено само на около километър и половина над един от засега най-чистите градове в Софийска област – Самоков. Против правилата и законите и срещу екоравновесието, още през 2008 година тайно е решено именно тази площадка да бъде сметище на площ от 327 декара, в което да се събира боклука само на 4 общини – Самоков, Долна баня, Костенец и Ихтиман. То ще се простира на равно разстояние от малко над километър между град Самоков и село Драгошиново, но на хълм над населените места, в подножието на който тече и река Искър. Засегнати граждани създават инициативен комитет, който се обявява срещу създаването на сметището именно на този терен, който е в изключителна близост до населените места. Членовете му завеждат дело с настояването да бъде избрана друга, по-подходяща за това площадка. Настояването ни е просто да бъде направено малко по-далече, така че ние да можем да продължим да живеем тук, където живеем. Защото тук не е само самото сметище лошо. Действието на това сметище ще се наслага с действието на другото сметище. Те казват, че го рекултивират. Какво значи да го рекултивират? Дори да го затрупат отгоре, газовете пише в доклада за ОВОС, че ще продължат да се отделят още 30 години, дори да го затрупат. Това се предполага, че новото ще работи 30 години. При това на една от страниците тук в ОВОС е изчислено, че газовете от новото депо, от първата клетка, то ще има 3 клетки, от първата клетка на новото депо ще бъдат 10 пъти повече, отколкото газовете от старото депо. Изграждане на такива депа се препоръчва депа да се правят не на земеделска земя, не на такива места, а на места, които са бивши мини, на замърсени места. Една от площадките, която беше предложена от предишните 20 изследвани площадки, беше точно такава в мините, в урановите мини при Пчелин. Тоест замърсена територия, която за друго не става. А тук ще се унищожат 327 декара, най-малко 327 декара. Вижте, това е пасище, преди беше и ниви тук. Сега в последните години не се обработва, но да се надяваме, че след известно време може да се обработва пак, ако не се направи депо. Тоест това е земя, която не е нито кмета направил, нито са общинските съветници, а те ще унищожат. И няма да я унищожат за кратко, а както пише в доклада за ОВОС, ще я унищожат за винаги. 327 декара, самоковска земя, вижте красота, плодородна земя, която ще бъде унищожена за винаги. За да се освободи терена е извършена заменка на имоти с проект за вилно селище на 2 фирми. Така още преди заключението за ОВОС са премахнати формалните пречки и вече било ясно, че тук ще бъде сметище. А пък и тогава законът забранявал такова да има на разстояние не по-малко от 3 км до населено място. В 2008 година имотите бяха много скъпи тук в Самоков. С помощта на самоковската управа беше направена заменка на 130 декара земя. Земя, която беше купена тук на безценица, защото е близо до сметището, и беше заменена с земя, която е в другия край на Самоков, от към Боровец. Заменката беше 1:1. Тоест 130 декара купуваш тук без пари и ги заменяш за 130 декара от другата страна, където земята беше тогава в евра. Старото депо, което виждаме, което и сега дими и което създава проблеми, което е по-далече обаче в същата посока, тук го виждаме долу, създава проблеми на Самоков вече около 45 години. То е незаконно. Ние против него протестирахме много пъти. Ето снимките, които ви показахме с обгазяването. До някъде спряхме. Не смеят вече да го палят редовно, но пак от време на време гори и ни обгазява, което е лошо. Значи 45 години старото депо трябваше да съществува 30 години, не 45. Трябваше да бъде затворено 1995 година. Ние протестирахме тогава. Искахме да го затворят и имахме обещание през 2000-та година, след 2000-та година, имахме обещание, че ще имаме ново сметище, което ще бъде далече, което ще бъде при Гуцал или еди къде си. За тая цел 2005 година са изследвани 20 площадки. 20 площадки, определени са добри площадки, които нито една от тия 20 площадки не е толкова близо до населено място. Определени са добрите, обаче вместо да решат да правят на някои от тия 20 площадки сметището, те изведнъж 2008 година, тайно обаче, 2008 тайно, решават да го правят тук, без никой да разбере. Ние разбрахме много по-късно, от 2009, когато имаше обществено обсъждане, когато видяхме този доклад за ОВОС. Случайно го видяхме това от една обява в общината, на таблото на общината. Един човек случайно го беше видял и каза: вижте там какво ще правят. Значи те искаха да го запазят това нещо в тайна. Защо? Какви могат да бъдат мотивите? Мотивите
Мотивите сигурно са икономически. Значи, главният мотив е вероятно бъдещата концесиониране или бъдещата приватизация на това сметище, което ще бъде едно от най-големите в България. Защото 300 декара сметище да имаш сигурно е по-добре, отколкото да имаш петролен кладенец. Оказва се, че и оценката за въздействие върху околната среда има важни пропуски. Странното в нея е, че тя е изготвена от научен колектив с ръководител с диплома 379, инженер-химик, но интересно и неговата специалност. Инженер-химик по технология на дървесината. Този инженер-химик по технология на дървесината с диплома 379 е направил оценка на най-важния параметър въздуха. И е казал, че в района няма инверсии. В Самоковската котловина, т.е. където се намираме ние, в Самоковската котловина няма инверсии. А иначе е казал, че ако има инверсии, ще бъде лошо, защото газовете от сметища са отровни и ще замърсяват. Той е казал, че няма инверсии. И че газовете от това депо няма да постъпват нито в Драгошиново, нито в Самоков. А ние усещаме всекидневно газовете от сега съществуващото депо, което е по-далече, с близо 500 или 1 км, 500 метра или 1 км е по-далече, ние ги усещаме и можем да ги снимаме и на снимка. Значи лошото е не самата близост на сметището, лошото е самото местоположение. Защото ето тук по това дере надолу, всяка вечер газовете от сметището ще се спускат и ще обгазяват Драгошиново. По това дере газовете от сметище ще се спускат и ще обгазяват долната част на Самоков. Значи ние няколко пъти поискахме хидроложките изследвания, не ни ги дадоха с някакви обяснения от общината. Включително писмено ги искахме с заявление за достъп до обществена информация, не ни ги дадоха, понеже засягали трети страни, четвърти страни, не сме ги видяли до сега. Но много интересно има нещо за хидрологичните изследвания. Ето тук в анотацията на доклада е посочено, че най-близкият воден обект, категория река, най-близката река, която е до депото, е река Палакария. Река Палакария е доста далече от тук. Значи всички, които живеят в София, знаят, че повечето софиянци пият вода от Искъра, така че знаят, че тук тече през Самоков, тече Искъра, не тече Палакария. Тоест на около километър от площадката, която се прогнозира да бъде сметище. Тече Искъра, не Палакария. А в долния край на площадката, което може да снимаме, ако слеземе долу, тече една рекичка, която се влива в Искъра. Така. И тази река Палакария е посочена не само като име Палакария, името може да сгрешиме, Палакария име. Но вижте, тук има един код, който е 2, 4, 6, 12 значен. Този код точно съответства на тази река. Този код не може да се обърка. След това в раздела води, тази река е описана колко километра тече през Самоковската котловина, каква е и еди какво си. Тоест това говори, че тези оценяващите или пълно безхаберие, или просто не са знаели къде се намира място, което оценяват. Но може да и просто не им пука какво пишат и пишат си каквото им падне, знаят, че ще се одобри, знаят, че никой няма да протестира против това. И да протестира, протестите няма да се уважат, защото се отнася за пари. Оценката изглежда дебела, но тя фактически не е дебела. Това е много неща преписани от учебник или от интернет, които не се отнасят за този район. И накрая извод, който няма нищо общо с тези неща. Тоест, инверсия, ако имаш, има проблеми, но тук няма инверсии. Вижте, ръководител еди кой си. Качество на атмосферния въздух, същия ръководител. Декларация за авторство. Подписа го няма. Вижте, ето тази госпожа. Декларирам, че не съм в конфликт на интереси и съседи какво си. Подписани трите имена. Няма ги трите имена. Вижте подписа. Как се казва, Павлунка Божинова. Ето го подписа. Да го видим тук подписа на Павлунка Божинова. Няма нищо общо този подпис с този. Видите, не е само на това. Тук пак трите имена, Валери Методиев. Ето някакъв подпис. Тук да видим къде е Валери Методиев. Вижте какво е подпис. Съвсем различно, нали? Просто това няма нужда да съм графолог, няма нужда да съм специалист, за да видя, че това е нещо правено през пръсти. Друг мотив за настояване именно това да е мястото на сметището са наличните в терена залежи на камък, използван в строителството. Какво представлява депото? Депото представлява три много големи
как да го наречем, ями, много големи ями. Тоест при копането на тия ями е много възможно този, който ще ги копае, да каже, аз няма къде да слагам този материал, вие ми платете не само за копането, платете ми някъде да занеса материала, а този материал да си го използва след това за строителство на магистрала или за, ако е габрото, което отдолу има. Габрото е пък скъп строителен материал. Тоест общината трябва да плати и за това. Тя ще плати. Значи, наскоро беше така разкопан Искъра в Самоков, т.е. почистван беше Искъра. В резултат на почистването фирмата, която вместо да платят концесия за да изкарат баластрата от Искъра, те го почистиха без пари и взеха цялата баластра. Може и такава да е. Може и тук отново да е такава далаверата. Има и много други важни подробности относно сметището. Това, което не знаят жителите на Самоков и това, което ги манипулира и старото ръководство на общината и сегашното, е, че ако не се изгради депото именно тук, ще трябва да се кара някъде надалече, което ще ускъпи такса смет. Значи такса смет ще се ускъпи при всички положения заради директива на Европейския съюз, според която този тип депа, който искат да изградат тук, започват да се санкционират всяка година с увеличаващата се такса, която за 2014 година ще бъде 35 лева на тон. Така че ако ще на центъра на града да си го направим депото, щом като от този тип, то е устаряло, значи ние ще бъдем санкционирани и такса смет ще расте. Това, което също много не знаят или не свързват нещата, е и не толкова жителите на Самоков, колкото гражданите на София. И аз мисля, че река Искър в доклада е пропуснат именно за това, за да се избегнат брожения в столицата, защото основният водоизточник язовир Искър ще бъде замърсен заради река Искър. Тук в подножието тече река Катранджия, която е притък на Искър. Всички води, ние после ще слезем, ще видите, че естественият отток на водата, там долу има и тресавища, просто си се влива в Катранджия. Самоков е сеизмична зона. Както виждате, говорихме и с специалисти, значи ще стане екологична катастрофа такава, каквато може би са малко в света, ако не дай си Боже депото бъде изградено тук и разтресе. Защо 300 квадратни метра, дори над 300 се предвижда да бъде депото, а пък само 4 общини са включени в него? Говори. Например, доколкото успяхме да разберем, например, Добричкото депо ще обслужва 16 общини и е 220 декара. Нашето обслужва 4 общини и е 327. Никой не ни отговори на този въпрос. Нашите притеснения също са, че тук ще се и Софийски буклук ще се депонира. Нека да се депонира, да не е на място, което би тормозило които и да е жители, на което и да е населено място. Инициативният комитет организира и подписка, в която над 1500 души са сложили подписа си срещу мястото за сметището. А Самоковска община, като една от най-големите по площ, има изключително много варианти за избор и създаване на сметище. Можем да добавим най-важното, което засяга и най-вече жителите на град София, че в доклада, който трябва да оцени въздействието върху околната среда от този проект, е пропусната река Искър, която се намира само на около километър, километър и половина от мястото на това депо. Всеки, който е учил география, знае, че река Искър е най-голямата река в България, най-дългата. Знае къде се намира, може да си купи една карта от книжарницата да види къде се намира. Само в този доклад за оценка въздействие върху околната среда тази река липсва. Посочена е една река, която се намира доста по-далеч от това място и доста по-незначителна по въздействие река Палакария. Защо? Защо е направено така, че да бъде пропуснат река Искър от тези схеми? Пропускът със сигурност не е по непредпазливост или някакъв пропуск, дължащ се на някаква небрежност. Със сигурност пропускът е умишлен, но точно какви са интересите? Интересите са докладът за оценка върху въздействие върху околната среда да бъде по-лесно смилаем, да не предизвиква обществен дебат, да не се вдига шум около него и целият проект по-лесно да мине. Това е моето мнение. Отсреща виждаме едни сонди.
Какво може да се прави? Какви проучвания могат да се правят точно в момента, след като е вече приключила оценката? Ние съвсем случайно попаднахме на извършването на тези, предполагам, проучвания и моето предположение е, че те целят да наваксат пропуснатото в доклада, да запълнят празноти, допуснати в доклада. В доклада след дълго търсене се установи, че хидроложката част въобще липсва. Всъщност хидроложки доклад, текст, който да оценява въздействието на този проект върху водите в района, практически няма. Както предположихме, това наистина се оказаха хидроложки проучвания, анализ на 10 метра дълбочина за наличие на подпочвени води и състоянието им в момента. Интересно е, че едва сега се правят тези анализи и проучвания, в случая сондирането. Разговаряли ли сте с настоящия кмет, който всъщност се оказва в заварено положение в този случай? Разговаряли сме и с предишни, и с настоящия кмет. Настоящия кмет всъщност беше общински съветник при предишния кмет и гласуваше за този проект. Сега ролите се размениха, предишния кмет, сега общински съветник. Положението не се е променило. Ние сме разговаряли многократно, показвали сме и доклада за оценка въздействието върху околната среда, но никога не сме срещали разбиране, само отлагане на проблема до настоящия момент, когато вече има и подписан договор за финансиране от държавата по оперативна програма околна среда на изграждането на това депо. Какъв размер е? 9 милиона лева. Около 9 милиона лева. Именно подписването на този договор подвежда местните, че случаят е приключен. А всъщност министър Караджова подписва заедно с кмета на община Самоков Владимир Георгиев договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ за изграждане на регионална система за управление на отпадъците на стойност 9 милиона лева, финансиран по оперативна програма Околна среда. Но с него не се посочва окончателното местоположение на сметището, т.е. случаят все още не е свършен факт, като какъвто се опитват да опишат заинтересованите с тиражирането му в медийното пространство. Показвайки тържественото подписване във всички местни медии, наистина се създава убеждение, че всички пречки са отстранени. Според мен не трябва да си специалист, за да знаеш, че не трябва да строиш депо, да депонираш отпадък на височина над населено място. Над котловината, да. Да. Тук гледката, сами се убеждавате каква е. Тук е по-скоро за вилно селище и за зона за почивка, отколкото за такова нещо. Жители има в село. Хората са малко под 700, а не бягат, защото сме много близо до Самоков, в квартал сме на Самоков. И хората нема миграция, не го напускат, което е радостно. Много млади хора има. Ваша преценка, повечето против изграждането на сметище на дадената площадка ли са? Драгошиново съм категоричен, че 95% са против сметището. Сега не е нормално един здравомислещ човек да позволи да му се направи на 1 километър сметище, което не отговаря на никакви критерии за разстояние и така нататък. Предполагам, те участват, всички хора от селото участват в подписката, която е срещу местоположението. Като и за митинг се събирахме, но след това нещата се потулиха. Аз тук работата ми доста и бех малко се отдалечил от този проблем, защото имам инициативен комитет, той се занимава с това нещо, като винаги съм ги подкрепял, разбира се. Последната информация за развръзката на случая е, че той е приключен вече и вие сте изправени пред свършен факт. Т.е. договора с между Нона Караджова и усвояването на средствата от Европейския съюз за изграждането на площадката е финализирано с един договор. Всъщност се оказва, че не е точно така. Неофициално подчертавам, чух
и разбрах, че е финализирано, че всичко е подписано и че сметището ще се състои. Поне такава е информацията в Драгошино. Не е официално. Не съм питал никой по официален път. Неофициално се чу по селото, че сметището ще се изработва и че е подписано, решено е вече. А всъщност се оказва, че е решено само изграждане на сметище, но не и къде точно да бъде то. Това предполага ли, че вие ще бъдете по-дейни в настояването си наистина местоположението на това сметище да бъде променено? Значи ние специално от Драгошиново комитет има и граждани от Самоков. Ако все още не всичко е загубено, наново ще застанем, и аз точно ще застанем зад комитета и ще се стремим да, ако мога да го премахнем. Категоричен съм, защото не може. Цялото село е против това нещо. Това пък миризмата отделно. А пък след това сложи и се тук е нещо страшно ще стане. Кой е? Тук ние сме против. Абсолютно цялата сме против. Но кой е подписал нещо? Това ако се направи... Вие готови ли сте да се вдигнете на протест, евентуално заедно с... Нямаме проблем. Няма го разрешиме, но тия големите, те са си го решили и да дигаме. И без това всичко заминава у Искъра. Това е близо. Оттам ще потече водата, отива у Искъра всичко. Епа как? Оно сега има малко мръсоти. Толкова мръсоти отива от тая, а там за София е тая вода, не е за язовира тук, не. Не знам аз. Има да си измислят някакви места, някъде по-надалече. Тук сега да го карат от Костарец, от не знам откъде. И знаеш кой ще стане там? И оттам ще, като един порой, не дай си Боже, нали? Всичко заминава по реката, айде там. Не знам. Тук изниква логичният въпрос. Защо Нона Караджова е одобрила доклад без хидрогеоложки анализ, в който липсва и река Искър? И наистина ли няма опасност от инверсии на въздуха, които да застрашат здравето на хората, живеещи в близост до сметището? Народните представители от партия Атака ще поставят въпросите към екологичния министър на парламентарен контрол.